Най-голямата трагедия в живота не е самотата, а неспособността да се насладим на нея. Артур Шопенхауер. Човекът се ражда с дълбокото желание за принадлежност. От първите моменти на живота търсим топлината на прегръдка, звука на познат глас, потвърждението, че не сме сами в този огромен и безразличен свят. Но има парадокс в този инстинкт. Колкото повече се страхуваме от самотата, толкова повече ставаме нейни затворници. Защото в дълбочина страхът от самотата не е само страх от външната празнота, а от това, което откриваме, когато останем само със себе си. В съвременната ера самотата се е превърнала в призрак, който трябва да бъде избягван на всяка цена. Социални мрежи, непрекъснати известия, постоянен шум от града, всичко се съзаклятва, за да гарантира, че никога не сме наистина сами. И въпреки това, никога не сме били толкова откъснати. Създаваме илюзия за близост, балон от повърхностни взаимодействия, който ни разсейва от това, което наистина има значение – връзката, която имаме със себе си. Живеем заобиколени от хора, но колко от нас се чувстват наистина виждани? Психологът Абрахам Маслоу говореше за нашите най-високи нужди – търсенето на смисъл, истина и красота. Но тези неща не могат да бъдат открити в бързането на ангажиментите или в отчаяното търсене на външна валидизация. Те изискват интроспекция, изискват тишина, изискват самота. Въпреки това, много от нас бягат от тази среща със собственото си същество, сякаш се страхуват от това, което биха могли да открият. Какво ни казва това за нас? Ницше предупреждаваше, че този, който твърде много гледа в бездната, рискува да бъде погълнат от нея. И наистина има опасност в самотата. Тя разкрива нашите сенки. Когато аплодисментите спират и разсейванията заглъхват, оставаме само със собствените си мисли. И някои от тях не са приятни. Затова толкова много хора търсят убежище в отношения, които не ги изпълват. В занимания, които само попълват време. По-лесно е да се изгубиш в другите, отколкото да се изправиш пред себе си. Но какво би се случило, ако вместо да бягаме, научим да се изправяме срещу този страх? Ако видим самотата не като наказание, а като покана. Тези, които се осмеляват да преминат през този пустиня, откриват нещо, което малко хора познават. Свобода, която не зависи от никого, сила, която идва отвътре. Пътят тъкмо започва и в следващата стъпка ще говорим за това, което ни пречи да направим тази скок – фалшивото аз. Станете това, което сте, Фридрих Ницше. Още от малки учим, че има версии на нас самите, които са по-акцептируеми от други. Когато сме деца, разбираме, че определени поведения ни носят обич и одобрение, докато други ни отдалечават или водят до порицание. Постепенно оформяме своята идентичност не въз основа на това, кои всъщност сме, а на това, което другите очакват от нас. И така се ражда това, което психоаналитикът Доналд Уиникът нарича фалшиво аз, маска, внимателно изградена, за да гарантира, че ще бъдем обичани, приети и включени. Проблемът с тази маска е, че с времето тя става толкова част от нас, че забравяме, че е само прикритие. Живеем, изпълнявайки очакванията на другите, адаптираме се към това, което обществото, семейството и приятелите очакват и позволяваме на нашата истинска същност да бъде задушена под слоеве от съгласие. Загубваме смелостта да изразим най-дълбоките си мнения, най-автентичните си желания, защото се страхуваме. Страхуваме се да не бъдем отхвърлени, страхуваме се да не сбъркаме, страхуваме се да открием, че без тази маска може би дори не знаем кои всъщност сме. Тази вътрешна дисконекция има висока цена. Много хора прекарват целия си живот, чувствайки се празни, дори когато са постигнали всичко, което теоретично трябва да им донесе щастие. Добра работа, стабилна връзка, активен социален кръг, всичко изглежда на място, но въпреки това нещо липсва. Защото нищо от това не запълва празнотата на тези, които никога не са си позволили да съществуват истински. Който живее по погледа на другите, става затворник на повърхностно съществуване, осъден да търси вечна валидизация, за да поддържа идентичност, която в основата си не е неговата. Фалшивото аз ни държи в плен в невидима затворническа килия, където страхът от изоставяне ни принуждава да угодим, да се впишем, да не поставяме въпроси. И единственият начин да избягаме от тази затворническа килия е чрез самотата. Само в тишината, далеч от външния натиск,
можем да започнем да чуем собствения си глас, освободен от чужди влияния. Но този процес не е лесен. Когато маската започне да се напуква, всичко, което е било потиснато през годините, излиза на повърхността. Несигурности, съмнения, потиснати желания. Мнозина не издържат на този сблъсък и бързо се връщат към комфорта на създадената от тях персона. Но тези, които упорстват, които се осмеляват да продължат напред, откриват нещо, което малко хора познават – възможността за автентична идентичност. Съществуване, което не зависи от одобрението на никого, път, който не е диктуван от външни очаквания. Фалшивото аз може да бъде разрушено, но какво идва след това? Как да изградим истинска идентичност в свят, който постоянно ни натиска да бъдем всичко, освен самите себе си? Това ще изследваме в следващата част. Велики духове винаги са срещали силно съпротивление от посредствени умове. Алберт Айнщайн. Има причина, поради която хората, които постигат величие, често са тези, които са научили да бъдат сами. Не защото презират другите, а защото са разбрали, че някои битки могат да се водят само в самотата. Създаването, иновацията, самопознанието – всичко това изисква моменти на дълбока изолация, където умът може да се скита без прекъсвания, изследвайки територии, които малцина се осмеляват да стъпят. Но в свят, в който тишината е заменена с постоянен шум, кой все още има смелостта да се изправи пред собствения си ум без разсейвания? Съвременното общество не само, че ни формира да бягаме от самотата, но и ни учи да я страхуваме. Ако прекарваш твърде много време сам, нещо трябва да е нередно с теб. Трябва да си депресиран, антисоциален, изгубен. Културата на продуктивността ни е накарала да вярваме, че всеки момент трябва да бъде запълнен с полезна дейност, с ново ангажиране, с още една социална интеракция. Но малцина осъзнават, че тази безумна бързина ни отдалечава от това, което наистина има значение – нашата способност да създаваме, да разсъждаваме и да изграждаме нещо с истинско значение. Достоевски казваше, че самотата е толкова същностна за душата, колкото храната за тялото. И не е случайно, че най-големите мислители, писатели и артисти в историята винаги са търсили изолацията като инструмент за растеж. Бетовен композирал своите симфонии в дълги самотни разходки. Никола Тесла прекарвал часове потопен в мислите си, преди да даде форма на своите изобретения. Карл Юнг се оттеглял в своя каменен та в Болинген, за да пише и задълбочава теориите си за несъзнаваното. Всичките разбрали, че има нещо в самотата, което разширява ума по начин, който нито една социална интеракция не може да замести. Но това не е пътешествие за слабите. Защото в тишината умът не само създава, той също така се изправя пред себе си. Всички страхове, несигурности и неудобни истини, които избягваме, излизат на повърхността. И затова много хора се отказват. По-лесно е да останеш заед, да си заобиколен от чужди гласове, отколкото да се справиш с тежестта на собственото си съществуване. Но тези, които упорстват, които издържат на срещата със своето дълбоко аз, излизат трансформирани. Откриват сила, която не зависи от одобрението на никого, яснота, която може да бъде намерена само в отсъствието на разсейвания. Самотата тогава не е бреме, тя е привилегия. Територия, в която се осмеляват да влязат само тези, които търсят нещо по-голямо. Но има опасност в това, защото колкото повече ставаме самодостатъчни, толкова повече се отдалечаваме от тези, които все още живеят, заключени в оковите на разсейването. Как да запазим автентичността, без да се изолираме напълно? Как да съществуваме в свят, който се страхува от дълбочината? Това са въпроси, които трябва да се изправим и точно за това ще говорим в следващата част. Истинската свобода е да не се нуждаеш от одобрението на никого. Николас Шамфор. Малко хора изпитват усещането за суверенитет върху себе си, повечето живеят приковани към външни очаквания, погълнати от нуждата да бъдат приети, валидирани, признати. Но тези, които преминават през пустинята на самотата, които се изправят срещу своите сенки и разрушават фалшивото аз, откриват нещо рядко, непоклатима вътрешна независимост. Сила, която не идва от външния свят, а от дълбока връзка с собствената същност. И когато това се случи, се случва любопитен феномен. Светът, който преди изглеждаше задушаващ и ограничаващ,
вече няма власт над вас. Тези, които постигат това състояние на самодостатъчност, не са арогантни, нито безразлични. Напротив, те са тези, които накрая разбират стойността на автентичността. Не изпитват нужда да угодят или да доказват нещо на някого. Техните думи са истински, техните действия са в съответствие с принципите им и техните решения не се колебаят според мнението на другите. Те живеят в света, но не принадлежат на него. Това не означава, че пътуването е лесно. Обществото отхвърля тези, които не могат да бъдат контролирани. Независимостта плаши, защото разкрива крехкостта на тези, които все още са роби на приемането. И затова много хора предпочитат да останат там, където са, вътре в невидимите решетки на съгласието. Но за тези, които осмеляват да се освободят, животът става празно платно. Те вече не реагират на обстоятелствата, те ги формират. Не следват течението, те го създават. Това е истинската суверенитет. Способността да вървиш сам, без да се чувстваш самотен, да действаш без да се нуждаеш от одобрение, да съществуваш напълно без страх от осъждане. Тези, които достигнат това състояние, не се нуждаят от изолация от света, защото знаят, че самотата не е в отсъствието на хора, а в отсъствието на връзка със себе си. И когато тази връзка е силна, никакво отхвърляне не може да те нарани, нито тишината може да те оплаши. Въпросът сега е, колко са готови да платят цената на свободата? Колко имат смелостта да свалят маските, да се изправят срещу своите страхове и да поемат пълна отговорност за това, кои са? Това не е пътуване за всеки, но може би е за теб. Ако си усетил нещо да се събужда в себе си по време на този разговор, може би е време да направиш първата стъпка. Така че ми кажи, готов ли си да завоюваш своята суверенитет?